Уважаеми дами и господа, здравейте отново от мен, Антони Найденов. Днес в сите рубрики или теми, които ще коментирам, ще говоря за златния билет от филма, киноиндустрията, златния билет за театъра, златния билет в музикалната индустрия или безплатния, платен. Поради какви причини ги разисквам, аз не съм в тези жанрове, в този тип, мога да кажа, изкуство. Но дали правите разлика между трите професии, образно казано, по този знаменател, без жанровете да ги разисквам с подробности, от обща култура знам, но това не е темата. Дали правите разлика с трите длъжности, трите професии, относно счетоводител, четвърта професия, икономист, пета професия, аз, петата, така се е случвала подредбата. Дали правите разлика, реално погледнато, много се усмихвам, защото няма как. Финансист, експерт и специалист в фондова борса, експерт в пътна безопасност, инженер, техник, софтуер инженер, хардуер инженер, оператор-програмист, административен програмист, програмист в софтуер, програмист в хардуер, поддръжка на хардуер, поддръжка на софтуер, обслужване на клиенти, поддръжка на обслужване на клиенти, образно казвам се изразявам, реално погледнато. Просто трябва да пресека по правилния начин. Прощайте, да, от тук. И да изчакаме, естествено, трамвая. Ще го видите в гърба ми. В момента. Това е една хубава тема, между другото. Дали правите някаква... И както и юрисконсулт, адвокат, прокурор, полицай, дали правите разлика, пожарникар, доктор. Това са много хубави професии.